приятели, днес ние, децата от клуба Талантите могат всичко, ще ви представим кратък и благотворителен концерт, подкрепа на инициативата Жълти стотинки да помагат на деца. Джобовете ни често продрънкат жълти стотинки. Ние не им обръщаме внимание, ако някой от тях пада на земята, обикновено подминаваме. С една, две или 5 стотинки няма да си купим сок, дъвка или бурбон, но ако ги съберем малко по малко, ще се удивим как постепенно сумата ще се увеличи и с нея може да се помогне на някого в нужда. Сега ви представя песента на Мини за приятелство. Забете си балон.
Идеята, за която си говорихме, е заимствена от акцията "Деца помагат на деца" във Франция, която се провежда вече 20 години под патронажа на мадам Бернадет Ширак, съпругата на френския президент Жак Ширак. И така, през 2008 година с събираните от децата жълти стотинки са закупени 3 инхалатора и се ремонтира детска площадка на специализирана болница за активно лечение на детски болести. Нека подкрепим кампанията. Съберете още сега жълтите стотинки по джобовете си и ги пуснете в кутията до входа на училището. А сега нека чуем песента, която ще изпълнят Мими и Дари, и да си помислим отново за всички нуждаещи се от помощ.